Доброто се посвети у нас в 8 сутринта. Вакцинираните у нас вече са над 533 000. През последното денонощие са поставени още близо 14 000 дози. Масовата имунизация в страната е предимно с ваксината на AstraZeneca. От Националния вакцинационен щаб решиха прилагането и да продължи, но при условие. Препоръката на експертите при жените под 60 годишна възраст препарата да се използва с повишено внимание и проследяване. Причина за решението на щаба е позиция на Европейската агенция по лекарствата, която намери връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите, които в редки случаи се появяват именно при тези пациенти. Едно от възможните обяснения за усложненията е реакция на имунната система на вакцинираните. Отема все пак подчертава, че препаратът е ефективен и спасява човешки животи. Случаите с фатален край след вакцинация с оксфордската вакцина са малко и са сравними с страничните реакции от хепарина, лекарство, което широко се използва за лечение на COVID. Това казва в денят започва доктор Мария Стоевска от клиниката по алергология. Тя обясни, че рисковите пациенти могат да бъдат проследени. Все още няма изработен протокол за смесване на различни вакцини, каза още доктор Стоевска. Според нея са необходими по-ясни препоръки от страна на щаба за проследяването на вакцинираните пациенти. Мисля, че е по-хубаво да получим малко по-точни инструкции. Добра е препоръката с по-голямо внимание да се прави по по-млади жени. Тоест, възрастните жени първо няма да имат този риск, защото никога нямаме съобщения от всички случаи до този момент за жени над 60 години. И дори и температурите ще са по-редки, така че възрастните хора понасят много добре AstraZeneca ваксината. AstraZeneca показва много добра ефективност с увеличаване на времето. Тоест, колкото повече време минава, толкова повече се качва ефективността още от първата легла. Италия и Испания са поредните европейски държави, които предлагат възрастови ограничения за ваксината на AstraZeneca. Италианските здравни власти препоръчват препарата да се прилага само при хора над 60 години. Тези, които вече имат една доза от ваксината, могат да си поставят и втората. В Испания снощи решиха оксфордската ваксина да се поставя на хора между 60 и 65 години. В Белгия и Франция ваксината се прилага само на лица над 55 години. В Германия посочената възраст е над 60 години. Позицията на властите е, че ваксинираните под тази възраст с една доза на AstraZeneca могат да изберат друга ваксина за втората доза. България настоява за единно европейско решение по казуса. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната, 3556 са новите случаи на коронавирус при направени 17713 теста. 20 на 100 от изследваните проби са положителни. Броят на заразените в болница продължава да е висок. Хоспитализирани са 10429 пациенти с COVID-19. От тях 777 са в интензивни отделения. 2477 души са се излекували. Починали през последното денонощие са 116 души. Отслабва ли е силата на вируса у нас? Очакваме да разберем на традиционния брифинг на Националния оперативен щаб. Можете да го проследите в ефира на БНТ и на сайта ни bntnews.bg от 10 часа. Централната избирателна комисия ще обяви окончателните резултати от парламентарните избори. Днес ще стане ясно и как преференциите са повлияли на партийните листи и колко точно депутати ще има в всяка от 6-те партии и коалиции в следващото 45-то народно събрание. Имената на народните представители от ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън ще бъдат обявени в неделя. До 4 май трябва да се проведе и първото заседание на народните представители. На него президентът Румен Радев ще връчи мандат за сформиране на ново правителство на първата политическа сила в парламента ГЕРБ. Президентът вече потвърди, че ще спази процедурата и сроковете по Конституция. И за финал, временно се ограничава движението на моторни превозни средства над 12 тона с ремаркета и полуремаркета през прохода Превала поради снеговалеж и снегопочистване. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с Денят започва и Христина Христова, а сега и прогнозата за времето.